десетилетия насам стряскащи прогнози за страховитата дата 21 декември 2012 хвърлят в паника човечеството. Сблъсък с астероид или друга планета, поглъщане от черна дупка при нареждането на планетите в една линия с центъра на галактиката, бедствия и ужасна смърт витаят в представите за деня на зимното слънцестоене. Оцеляхме. Армагедонът като че ли ни отмина и този път. В България обаче апокалипсисът започна още в началото на 2012 и последвалите събития с нищо не показаха, че след 21 декември слънцето ще изгрее отново. На 6 февруари човешка грешка или игра на природата потопи харманлийското село Бисер с 800 души население. Скъсана стена на язовир Иваново отне живота на 9 души. 4 загинаха в село Бисер. Открили се на 150 метра от дома си, покрити с отломки и наноси от реката, естествено мъртви. Те бяха мъж и жена, пенсионери. И започна търсенето на виновния за трагедията. Кмета на Харманли Михаил Лисков извади документи, че собственик на язовира е Министерството на отбраната. Министерството на отбраната не разполага с нито един язовир на територията на страната. Не е строил язовири, не се занимава с напояване на земи, не се занимава с производство на ток или отглеждане на риба. Прехвърлянето на топката така и не даде на пострадалите отговор на въпроса кой е отговорен за трагедията. Казуса обаче отвори очите на управляващите, че десетки язовири в страната нямат ясен собственик и съответно някой, който да се погрижи за тяхната безопасност. Апокалипсис застигна и милион на София само 3 месеца по-късно. Земята се разлюля с 5,8 по Рихтер под Перник малко след 3 часа сутринта на 22 май. Стотици без дом, щети за милиони, политически пиар, всенародна помощ и пари хвърлени от държавата, неясно къде, неясно за кого. Това е равносметката. Защо правих толкова ремонт, не знам. Всичко падна, всичко си майката. А къде ще спите тази нощ? Къде да спим? Ами кажи, че идем при някой да спим. Я при приятелка, я при... Не, че ме е страх тук. Комин паднал. Трябва да се прави. Отвънка всичко се напукало сега, че снимате да видите. И там. И какво? Аз откъде са се на пенсия? При нас изцело покрива и комините, всичко стринато до основи. И то се вижда оттатък, ако отидете всичко до основи, има така пукнатини леки в коридорите повечето. Часовника какво? Часовника беше спрямо в 3 часа и 4 минути и понякога следващо земетресение. От хилядите подали молби, по-малко от половината получиха финансова помощ от държавата заради неизяснените правила. Общата сума, събрана по сметката на Българския червен кръст в помощ на пострадалите, около 1 милион и 80 хиляди лева, беше дарена за изграждане на 17 сглобяеми къщи. Първите щастливци се настаниха в новия си дом 2 седмици след падането на първия сняг. А в суровата зима все още има хора, които живеят в фургони. Как се живее в фургон? Не питайте, много трудно. Много трудно, не може да се затопли. Сложила съм чай, една духалка включим се малко, но това е поток. Трябва пари за ток да има. И правим икономии, но трудно. И сякаш играта на природата с хората не беше достатъчна, тъй ние решихме да си поиграем с човешкия живот. Тероризъм. До 2012 година тази дума за повечето българи беше нещо, за което само са чували и гледали по телевизията. Нещо ужасно, но и далечно. На 18 юли обаче България се изправи пред една страшна истина. Страната ни не е застрахована да бъде мишена. Мъж с чуждестранен произход взриви бомба в автобус туристи от Израел, дошли на почивка по родното Черноморие. Загинаха 5 израелски граждани, шофьорът на автобуса и самия атентатор. Ранени са повече от 30. Още на следващия ден започна дългото разследване на атентата, което не е приключило и до днес. Не можем да кажем, че има логистика от българска страна, но не можем и да изключим. Успяхме да установиме и да изведеме дактилоскопни отпечатъци от пръстите на камикадзето и в момента това, което правим, е да видим дали някъде ще има засечка в
информационните база данни на съответните служби. Атентата в Бургас влезе в фокуса не само на България и Израел, а на почти целия западен свят. Редица служби като ЦРУ и МОСАД взеха отношение по един или друг начин по трагичния инцидент. Повече от очевидно е, че това е атентат, подготвен от Иран, Хизбула, Хамас или някоя друга терористична група. Няма как да се противодейства на атентатор-самоубиец. Това заяви в парламента премиера Бойко Борисов след многократни призиви от страна на опозицията да вземе отношение за отговорността на държавата за терористичния акт на бургаското летище. И докато загиналите евреи бяха почетени с тържествени церемонии, и тук и в родината си, единственият загинал българин Мустафа Кьосев бе погребан в село Юруково, община Якоруда, без особени почести и без присъствието на български държавници. Правителството предостави на семейството му помощ от 10 000 лева. Не успяхме в опита си да идентифицираме атентатора, но пък стартирахме дело срещу 12 мъже и една жена, обвинени в проповядването на радикален ислям. Процесът влезе в окръжния съд на Пазарджик на 18 септември, придружен от масови протести. 13-те имами са заплашени с до 12 години затвор заради насаждане на расова омраза. И друг инцидент също почерни апокалиптичната 2012. 18 души бяха ранени, а 3 загинаха, след като се взриви склад за обезвреждане на боеприпаси в близост до пътен възел Петолъчката. Отговорността за инцидента беше прехвърлена на работниците, независимо че фирмата собственик Берета Трейдинг не е имала разрешение за утилизация на мунициите. Това ще дадем възможност боеприпаси, които подлежат на утилизация, се изнасят извън страната и да бъдат унищожавани в специални заводи. Умишлено или не, за да ни разсеят от апокалиптичните ни мисли, управляващите и през 2012 не ни оставиха да скучаем. Редица скандали във всички сфери на обществения живот разтресоха държавата. Шоуто, на което станахме свидетели в съдебната система, обаче дълго ще се помни. В края на 2012 усъмнахме с нов главен прокурор. Въпреки напъните на управляващите да скрият своя човек под маската на прозрачен избор с 3 кандидати, изходът изглеждаше нагласен. Месеци преди избора вътрешният министър Цветан Цветанов заяви, че познава работата на председателя на Пловдивския окръжен съд Сотир Цацаров и е доволен от него. Не е работа на министър-председателя, нито на вътрешния министър да хвали който и да е съдия, включително и мен. 3 кандидати – Цацаров, шефа на специализираната апелативна прокуратура Борислав Сарафов и заместник главния прокурор Галина Тонева. Формално изслушване за пред Брюксел, компромати и обвинения за укриване на данъци пред известен избор. Този на Сотир Цацаров, точно с исканите по закон 18 гласа. Цацаров беше първата номинация, така че до гласуване за останалите 2 кандидати така и не се стигна. Твърде комично да внесеш кандидатура, която да не подкрепиш при гласуването. Това всъщност разкрива цялата привидност на тази процедура. Но в крайна сметка президента Росен Плевнелиев подписа указа за назначение, въпреки призивите на опозицията да не го прави. Двама се карат, трети печели. Докато управляващите и опозицията си разменяха реплики относно избора на главен прокурор, дупнишките бизнесмени Пламен Галев и Ангел Христов, по-известни като братя Галеви, се увлякоха по летния хит «Дим да ме няма», стегнаха куфарите и потънаха в неизвестност само дни след като Върховния касационен съд окончателно ги осъди на по 5 години затвор за ръководене на организирана престъпна група. Освен бягството на братя Галеви, и оправдателна присъда по делото САПАРД скандализира Брюксел. Бизнесмена Марио Николов, съпругата му и още 6 души бяха уневинени на 2-ра инстанция за източване на над 7 милиона евро от програма САПАРД. Съдията Калин Калпакчиев, който по-късно стана член на Висшия съдебен съвет, прецени, че липсват доказателства, въпреки че в Германия 2 германци, участвали в същата схема, бяха признати за виновни и получиха по 2 години затвор. За милиони няма закони, но преподавател от Габровския технически университет ще лежи 2 години в затвора, след като беше заловен да приема подкуп от 600 лева от студентка, за да й даде готови курсови задачи и теми от конспекта, с които да издържи изпита. През 2012 година приключи и мегаделото Килърите. Най-тежкото наказание доживотен затвор без право на замяна получиха Петър Стоянов Сумиста, Васил Костов и Георги Вълев за подготовка и осъществяване на 3 убийства. 3-мата ще излежават наказанията си при първоначален специален режим, постанови съдът.
17 години ще лежи Янко Попов Туцо, 15 години хижария Райчо Стойнев, а с най-лека присъда 4 години затвор, след като беше оправдан по основните обвинения, се отърва бившия полицай Петър Атмаджов. Като цяло бих казала, че така постановената присъда частично съответства на това, което поиска прокуратурата. Единствено по отношение на Янко Попов, прокуратурата поиска доживотен затвор без право на замяна. Съдът определи наказание лишаване от свобода в размер на 17 години. Проблема не е в това кой го е извършил, те, ни, ви. Няма доказателства. И съд, ако е съд с главна буква и всичките букви главни, ще се изправи и ще каже: няма доказателства. Избрахме спорен главен прокурор, но не успяхме да замажем очите на Брюксел с избора на конституционен съдия. Скандала се завихри, след като парламента одобри от квотата си спорната кандидатура на Венета Марковска. Напукна анонимния сигнал, че близък до Марковска е получавал ударения с цел да й влияе при решаването на дела. 127 депутати гласуваха за нея. Веднага след скандалния избор, Брюксел размаха пръст и заплаши да върне мониторинговите доклади за България. С нелеката задача да излезе от ситуацията се нагърби президента. Той създаде прецедент, като за първи път в българската правна история бламира клетвата на Венета Марковска. Получих писмо от прокуратурата, което ме прави още по-убеден в решението си днес да не присъствам на клетвата на последният от новите кандидати. Считам, че е мой дълг да не допусна превръщането в Конституционния съд в заложник на лични интереси, да бъде подкопано доверието на гражданите в институциите. За действието на президента дълго се коментира дали е конституционно съобразно, но дори и то не реши кризата с избор на конституционен съдия. След скандала Марковска се оттегли и се пенсионира, а премиера Бойко Борисов даде възможност на СДС да номинира свой кандидат, който управляващите ще подкрепят. Сините се спряха на президента Петър Стоянов. Предложението на ръководството на СДС обаче не получи подкрепата на парламентарната група на Синята коалиция. Умело Стоянов изчака няколко дни, за да види обществените настроения и след разразилия се скандал вдясно отказа да бъде кандидата за конституционен съдия. Последва нова кандидатура, този път на заместник ръководителя на апелативната спецпрокуратура Галя Гогушева. Веднага след номинирането й заваляха и първите сигнали срещу нея за съмнителни връзки с лица и финансови структури с неясен произход на средства и активи. Заради сигналите срещу прокурора ГЕРБ свали подкрепата си. Веднага след това и самата Гогушева оттегли кандидатурата си. Така новата процедура по запълване на състава на Конституционния съд беше оставена за 2013 година. Разход ми дай и повече не ме мъчи. Драмата с попълването на Конституционния съд предизвика разцепление в редиците на СДС. Липсата на диалог между ръководството на сините и техните депутати за издигането на Петър Стоянов като кандидат за конституционен съдия доведе до изключване от партията на 3 народни представители – Мартин Димитров, Ваньо Шарков и Димо Гяуров. Те не подкрепиха идеята за номинация на държавния глава от 1997 до 2002 година. Това сложи началото на вълна от оставки в различните структури на партията. Заради изключването на 3 депутати, СДС напусна и евродепутата Надежда Неински, която месец по-рано заедно с Мартин Димитров основа фракция Единство в СДС. Сега Единство ще търси съюз ДСБ за възраждане на Синята коалиция и заедно явяване на предстоящите парламентарни избори. А СДС ще мисли как да сплоти редиците си през следващите 6 месеца, които ще се окажат решаващи за участието на десницата в следващия парламент. В началото на 2012 политическите партии в България са малко над 170. Поне така сочат данните на Сметната палата, базирайки се на финансовите им отчети. Макар и не толкова бурен, както в първите години на така наречения преход, политическия живот и през тази година създаде благоприятна почва за възникването на нови формации. Безспорно най-известната и успешна до момента партия е формацията на бившия български еврокомисар, министър и кандидат-президент Меглена Кунева. В края на 2011 тя обяви създаването на Сдружение България на гражданите, което още в началото на тази година се превърна в една от водещите политически формации според социолозите.
Ако парламентарните избори бяха днес и Сдружението България на гражданите на Меглена Кунева беше партия, то щеше да се превърне в трета политическа сила у нас, изпреварвайки ДПС. Първото сериозно раздвижване в политическия живот у нас, което предизвика България на гражданите, беше в началото на април, когато няколко известни лица от ДСБ обявиха, че напускат Костовата партия и се присъединяват към формацията на Меглена Кунева. Месец по-късно се случи и очакваното. Меглена Кунева избра 9 май, Денят на Европа, за да обяви в Русе учредяването на своята партия България на гражданите. Преди повече от 20 години един български министър-председател, в зората на 90-те, каза, че иска България да стане нормална държава. Никога не съм си мислила, че 2012 година аз ще повторя с копнеж думите. България на гражданите има потенциала да управлява самостоятелно, заяви Кунева при официалното учредяване на партията в последния ден на месец юни. Тя обяви 4 основни приоритета – икономически растеж, борба с бедността, инвестиции в здравеопазването и образованието. С сериозна заявка за участие в политическия живот е и формацията на бившите висши членове на ДПС Касим Дал и Корман Исмаилов. Интересното при Народната партия Свобода и достоинство е не колко гласа би спечелила на предстоящите парламентарни избори, а колко гласа би взела от ДПС. Самия председател на учредената в началото на декември партия Корман Исмаилов обяви, че ще търси подкрепа в смесените райони на страната. Левите станаха най-богатите хора. А за десните да не говорим, виждате на какво дередже са. Затова поставяме работата, въобще човека в центъра на нашата политическа дейност. Говорим за качеството на живот, говорим наистина всеки да може не само да отива да избира, да бъде и избиран. В център дясното са нашите партньори. Това са партии като СДС, като НДСВ, като земеделците, като Единната народна партия. Малко встрани от общия поток на политическото говорене остана партията на бившия министър на отбраната Николай Цонев Нова алтернатива. Очаквано позициите й бяха най-категорични по отношение на течащите реформи в армията. Самият Цонев, който при ареста си беше наречен абсолютен престъпник от прокурор Роман Василев, тази година беше оправдан по почти всички дела, които се водят срещу него. Правя нова партия, защото хората в НДСВ не ме подкрепиха в най-тежкия ми момент. Това заяви в предаването «Свободна зона» по TV+, бившия военен министър Николай Цонев. Никой не постави въпроса защо по този брутален начин е арестуван, съм арестуван, не можеха ли ми извикат, както съм се явял на 30-40 предварителни досъдебни производства. Не поставиха въпроса има ли някакви доказателства въобще в случая. А има хиляди други доказателства, които доказват, че аз въобще не участвам в тази схема. Просто обирам всички негативи на Тройната коалиция и 22 години демокрация. Бившият член на Атака и разбуни от църквата и обществото с архонството си евродепутат Слави Бинев също влезе в политическия живот с нова формация. Той обяви война на управляващите с учредяването на неговото гражданско обединение за реална демокрация. По своята същност, ГОРД няма да е партия, а обединение на партии, граждански сдружения, синдикати и работодатели. Да, аз имам лична битка. С глупостта, нещастието и бедността. А ако някой избягва отговорите за флашки, банки, корупция, търговия с влияние и чува само своя глас, да, той има лична битка с мен. Семейна битка имаше в началото на годината между бивши съпартийци на Бинев в Атака. След шумни скандали, бившата съпруга на лидера на националистите Капка Георгиева и синът и Димитър Стоянов създадоха своя формация Национал-демократична партия. Към нея привлякоха бивши депутати от Атака. Ние сме убедени, че вече отмина времето на един истеричен и газиран национализъм, който заливаше хората с крясъци от площадите. Те не създават нищо ново, нищо автентично, нищо свое. Опитват се да копират нещо, което съм направил. Всяко копие, знаете, че е вид менте. На този свят няма имитации, има само оригинали. А дали някой ще се сравнява с Мръквичка и с Леонардо? И аз не съм Мона Лиза, но пък съм Капка. Големите надежди обаче не се оправдаха. Още преди официално да бъде учредена партията, 3 от 5 независими депутати я напуснаха.
Независимите депутати Тодор Великов и Димитър Чукарски, които влязоха в парламента от квотата на РЗС, учредиха нова дясна партия Демократична алтернатива за национално обединение или ДАНО. Наистина в България има много партии, но както казвам, много партии, но малко личности. Аз смятам, че ние сме попаднали точно на личности, които могат да допринесат с нещо за изграждането на нашето общество, което 23 години се лута в неправилна посока. И докато едни се караха, а другите първа прохождаха на политическата сцена, най-старата действаща българска партия утвърди позициите си. Сергей Станишев беше преизбран за председател на Националния съвет на БСП по време на 48-я конгрес на партията на 19 май. В днешната ситуация политическа, хората очакват действително да говорим за политика. Въпреки че на финала Станишев се изправи срещу неуспелия кандидат кмет на София Георги Кадиев, реално основният му опонент в надпреварата беше президента Георги Първанов. Малко преди финалното гласуване той спести разцеплението в левицата, като си направи самоотвод с мотива, че форумът не е готов за промяната, за която той настоява. Истината е, и трябва да си го кажем, ние губим тежко преди всичко не идейния, не алтернативния, лидерският двубой с ГЕРБ, ако е фрапиращо ясно, че той, ръководителят, води партията в погрешна посока към непрекъснати загуби, лоялността към партията ни изисквали да назовеш на висок глас проблема и да търсиш решение. Вие запушвате партията до европредседател. Години наред вие не давате добавена стойност към резултатите на Българската социалистическа партия, към доверието на БСП. Със съжаление, със завист гледам как Борисов от 2009 година тегли като локомотив ГЕРБ. В края на септември Сергей Станишев извоюва още една победа, като беше избран и за председател на партията на европейските социалисти. Левицата показа консервативно мислене с избора си, но за сметка на това пък кабинета Борисов показа, че е отворен към промени. В средата на месец март двама министри от сегашния кабинет се сбогуваха с заеманите от тях постове. На мястото на Трайчо Трайков, който ръководеше Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, застана 33-годишния икономист Делян Добрев, до тогава заместник във ведомството. Официалната причина за оставката на Трайчо Трайков е проваления бизнес форум в Катар, по време на който не присъства нито един катарски бизнесмен. Неведнъж преди това обаче премиера Борисов показа жълт картон на Трайчо Трайков. Промяна имаше и в Министерството на здравеопазването. Стефан Константинов отстъпи мястото си на председателя на парламентарната здравна комисия. Юристката Десислава Атанасова стана четвъртия здравен министър на кабинета Борисов. Чувствате ли се хвърлена на кучетата, тъй като знаем, че ресора здравеопазване винаги е бил доста тежък, а освен това правителство има доста горчив опит с този ресор? Не се чувствам така. По-скоро се чувствам като тежката артилерия на ГЕРБ. И ако оставката на Трайчо Трайков беше изненадваща, то тази на здравния министър Стефан Константинов бе напълно очаквана. Броени дни преди това премиера Борисов му постави ултиматум да влезе в час или да си тръгне от правителството. Скандал с баснословните бонуси в здравната каса и Министерството на здравеопазването и високите цени на лекарствата костваха поста на Константинов. ДМС, тези три букви, носещи значението допълнително материално стимулиране, бяха най-често използваните в началото на 2012. Цялото нямане в държавата и джобовете на хората, оказа се, че излишни пари в касичката на правителството има. Всяка година от времето, в което управлява, кабинетите на министрите раздавали бонуси на служителите си за празници, за добре свършена работа или просто защото имали възможност за това. Изглежда най-добре в държавата беше работила агенцията по вписванията и в частност директорът и Виолета Николова. Раздадените там суми са за над 2 милиона и 200 хиляди лева, като само Николова прибрала 73 хиляди лева. Това беше и причината тя да бъде отстранена от поста си. Когато говорим за бонуси, нека да имаме предвид цялата тази работа, която е постигната.
Тя е в резултат на денонощен труд. Виолета Николова не беше единствената, която загуби работата си заради получен бонус. Оставка подаде и управителя на Националната здравноосигурителна каса доктор Нели Нешева. През 2011 година доктор Нешева е получила 30 000 лева допълнително възнаграждение. Когато кажат, че ние няма да получаваме, тогава няма да получаваме, но не знам дали ще намериме служители да стоят в районните каси и в НЗОК лекари на 400-500-600 лева. Но това вече е друг въпрос. След разразилия се скандал, премиера Бойко Борисов реши да оталожи страстите, като издаде заповед всички пари, получени като допълнително материално стимулиране, да бъдат върнати в специално открита за това сметка. В противен случай губиш поста. И започна едно връщане, та в сметката се събраха малко над 603 000 лева. Да бъде или да не бъде? С този въпрос в достойни Шекспирови герои се превърнаха през 2012 година родните политици. Голямата въпросителна строежът на атомната електроцентрала в Белене. България се отказа от участие в проекта в края на март и от тогава до сега споровете около това решение не спират. Основният мотив на правителството да се откаже от близо 25-годишния проект е финансирането. Защо този проект не намери европейски или големи стратегически инвеститори? Защото той е компрометиран още от самото свое започване. Решението на България да се откаже от АЕЦ Белене беше подкрепено от президента Плевнелиев и от Синята коалиция, но срещна мощната съпротива на партия Атака и най-вече на БСП. Куковицата изтласква руските яйца, за да останат американските. Въпреки предложението на правителството, поръчания от Атомстройекспорт реактор да бъде монтиран като 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй, руската компания заведе дело срещу Националната електрическа компания за рекордната сума от 1 милиард евро. От левицата пък организираха първия референдум в демократичната история на страната да го бъде или не АЕЦ Белене. Управляващите се опитаха да тушират напрежението, като представиха потенциален инвеститор за строежа на атомната централа. В крайна сметка инвеститорът както мистериозно се появи, така мистериозно и изчезна. В момента няма инвеститор за АЕЦ Белене, призна преди броени дни министъра на икономиката Делян Добрев. За сметка на атомната енергия България се включи в проекта Южен поток, чийто старт беше даден в началото на декември в руския град Анапа. Той ще свърже руските газови находища и европейските потребители. Тръбата ще преминава и през България, като входната точка е южно от Варна. Да или не е отговор не само на въпроса за втора атомна, но и на пълната забрана за тютюнопушене на обществени места, която беше въведена като подарък за децата на 1 юни. И докато през лятото ограничението на тютюневия дим се харесваше и на пушачи, и на непушачи, то с идването на зимата ресторантьори и хотелиери поискаха незабавна отмяна. Причината – бизнесът им е пред фалит, защото хората си стоят вкъщи, където могат да пушат спокойно. На заден дадоха и депутатите пушачи от всички политически сили. Темата влезе в парламента, като народните представители направиха опит чрез промяна на 2 закона да либерализират пушенето на обществени места чрез поправки в Закона за здравето и в Закона за туризма. Намеси се и премиера, който обяви, че ако падне забраната, ще подаде оставка. Това обаче не попречи на депутати от ГЕРБ да гласуват в ресорните комисии за отпадане на забраната. Предложението за либерализиране на закона обаче така и не беше подкрепено нито в икономическата комисия, макар и самия министър Делян Добрев да се обяви за отмяна, нито в тази по здравеопазване. И докато народните представители спореха, привърженици на забраната ходиха назад в знак на протест срещу връщането на свободното пушене. От моя страна не очаквайте друга позиция. Като здравен министър подкрепям изцяло тоталната забрана за пушене на закрити обществени места. Вчера знам, че имаше протест пред парламента, но не желая да коментирам дебата. Бизнеса или здравето са по-важни за нацията. Освен забраната за пушенето, за по-малко от година на министерския пост, здравният министър Десислава Атанасова успя да изпълни и други дадени в началото на мандата си обещания. Тя инициира промяна в подзаконовата нормативна уредба, касаеща цените на лекарствата, която даде възможност на здравната каса да договаря отстъпки за всички плащани от нея медикаменти.
Заради недостатъчните заплати и лошите условия на труд обаче се стигна и до колективни оставки на персонала в няколко кръвни центрове в страната. До последно лекарите отстояваха позицията си, докато в крайна сметка се стигна до 12% увеличение на възнагражденията им от януари и те оттеглиха оставките си. Недоволство към политиката в сектора здравеопазване от страна на съсловието пък дойде в края на годината, когато от Българския лекарски съюз отказаха да подпишат националния рамков договор за 2013 година. Управляващите да приемат този жест на неподписване, акт на неподписване на националния рамков договор от страна на българските лекари като един жълт картон за това, че това се явява един провал на политиката на управляващите в системата на здравеопазването. Ефектите от отказа остава в сила договора за 2012, което ще лиши от финансиране някои нови клинични пътеки, като тези за будна кома и за лечението на някои редки заболявания. Въпросът за пушенето разедини обществото, но българската природа го обедини. Парламента се готвеше да прокара спорни поправки в Закона за горите, чрез които да позволи застрояване без смяна на предназначението на териториите, но явно си направи криво сметките. Организирани в социалната мрежа, стотици млади хора излязоха на протест в София, за да се противопоставят на промените в закона. Протестиращите не постигнаха победа, но извоюваха отлагането на гледането на закона, докато се постигне пълен консенсус между спорещите страни. Събуди се не само обществото, но и държавата. През 2012 година едно старо буре с барут избухна с нови искри. Македонският филм «Трето полувреме», според който фашистка България в периода на Втората световна война помага за избиването на хиляди евреи, изостри тона между страната ни и югозападната ни съседка. Разбира се, тон на забележките даде министър-председателят Бойко Борисов. През юни той прикани съседите да престанат да създават интриги и да работят за решаването на проблемите на Балканите. Ние се мешаме само когато слагате хитлеристко знаме и правите такива филми. Тогава се мешаме. България никога не е имала на знамето си пречупен кръст. България никога не е правила нещо срещу Македония. Ние първи ви признахме, ние сме ви били винаги подкрепа, работихме да ви паднат визите и сега изведнъж какво? Хитлеристки филм за България. Как може в една страна, която иска да бъде част от европейското семейство, да е грях, да е проблем, да е причина за уволнение, ако човек заяви своите етнически корени. Хората, които в всички наши съседи имат своето българско самосъзнание, трябва да получават и ще получават подкрепата от българската държава. Преди дни в Брюксел македонският президент също се ангажира с европейски подход по отношение на сейта и историята. Остава да видим как Скопие разбират европейския подход на дела, а не на думи. Надявам се най-после политиците в Скопие да са разбрали, че не могат да влязат в историята, когато манипулират историята. В крайна сметка, като резултат от тази тиха война, България отказа да посочи дата за започване на преговори за присъединяването на Македония към Европейския съюз. През 2012 година в държавата бяха творени не само скандали, но и инфраструктура. След повече от десетилетия от старта на проекта Дунав мост 2 се очаква да бъде пуснат през пролета на 2013. Съоръжението, което ще свързва българския Видин с румънския Калафат, е вече почти готово. 2 месеца преди Нова година румънските и българските строители, последвани от премиерите на двете страни, се срещнаха над средата на реката на вече съединеното съоръжение. Преди година премиера обеща до морето да стигаме за 3 часа. С отварянето на лот 2 на автомагистрала Тракия в средата на това лято мечтата започна да става осъществима. Тържествено и в присъствието на еврокомисаря по регионална политика Йоханес Хан беше пуснат участъка Стара Загора – Нова Загора. Вие знаете коя е отсечката на смъртта. Пътят Стара Загора – Нова Загора винаги е бил с най-много жертви, с най-много катастрофи всяка година. Днес
Ние пращаме отсечката на смъртта в историята. Ето така ми се иска да изглежда България. Слънчогледи, жита, в средата магистрала. Още през юли за движение беше пусната и отсечката Нова Загора Ямбол, а след това по магистрален път можехме да стигаме и от Петолъчката до Сливен. Председателят на Европейската комисия Жозе Барозо пък пристигна у нас за откриването на втория метролъч, който свързва кварталите Обеля и Лозенец. Президента Росен Плевнелиев с гордост заяви: Днес София ликува, а България се гордее. Защото Софийското метро и грандиозния успех в неговото изграждане са символ на модерна, успяваща, можеща европейска България. През април предсрочно беше открита и отсечката от метрото, която свързва столичния квартал Младост 3 с булевард Цариградско шосе. Така днес над 330 хиляди софиянци и гости на столицата използват подземния транспорт. 2012 е и годината, в която четвъртия демократично избран президент на България положи клетва пред Народното събрание. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Ще бъда по-различен политик и лидер. Няма да участвам в политически интриги, няма да разделям, няма да преча. Ще бъда политически арбитър, пристрастен единствено към националния интерес и приоритети. Изминалата година двама българи ще запомнят като годината, в която станаха милионери. Рекордната печалба от 9 милиона 461 хиляди лева зарадва Росен Русимов от Перник и друг, до момента запазил анонимност, жител на Бобошево. Те си разделиха по 4 милиона 736 хиляди 303 лева и може би цял живот ще помнят късметлийските числа 11, 28, 32, 36, 44, 46. В този пункт на 17 ноември, точно в 11 часа и 6 минути, е пуснат единия от двата печеливши тото фиша. Печелихме, но и губихме. На 6 ноември, на 98 годишна възраст, си отиде най-дълго управлявалия предстоятел на Българската православна църква патриарх Максим. Смъртта му обедини вярващите и разедини духовенството. В деня на смъртта на патриарха намаления състав на Светия Синод взе едно странно решение – да раздели поста временен наместник и този на Софийския митрополит между митрополитите Григорий Търновски и Николай Пловдивски. Варненския и Великопреславски митрополит Кирил пък беше избран за временен наместник-председател на църквата. По Божия милост и по молитвите на Стара Богородица смятам, че ми се възлага това нелеко служение. И както до сега винаги ще се старая да го изпълнявам добросъвестно, с послушание, защото за всеки един духовник, независимо каква степен има в православната ни църква, най-важното е послушанието. Избора на митрополит Кирил Варненски доведе до недоволството на 4 висши духовници – Николай, Григорий, Калиник и Игнатий. Те се позоваха на записаното в устава и претендираха, че Кирил не е избран легитимно. Това е тежък кръст, висока отговорност, Бог да му е на помощ. Още на следващото си заседание синодът преутвърди Кирил на поста му до 24 февруари 2013 година, когато трябва да стане ясно името на новия патриарх. Задачата не е лека, тъй като едва 3 митрополити отговарят на условията. Само един от тях обаче, ловчанския Гаврил, е без досие. Всичките имаме досиета. Дали са пълни или вие това нямате право да коментирате. Аз за това искам една комисия да мине, защото вие си ги прочели, но вие въобще не обяснявате това, което трябва на хората. Този човек има една папка, там обаче е чист, невинен, няма вътре нищо. Ние от вас не сме прочели нищо такова. Не може 23 години след края на комунизма точно православната църква, унижавана, мачкана, инфилтрирана отвътре, да бъде оглавена
от човек, който не просто е сътрудничал на Държавна сигурност, а може би е и получил сана си с нейно съдействие. Това би било краен абсурд. Когато става дума за държавна сигурност, би трябвало да се има предвид, че не трябва да бъдат излъчвани кандидати, за които има подозрение, че са получили епископския си сан с подкрепата на Държавна сигурност. Това означава, че в този кръг влиза не само митрополит Гавриил, но и още 2 или 3 от сегашните митрополити. Просто защото получаването на епископски сан с подкрепата на светската власт е вече канонично нарушение, докато дебата за държавна сигурност е морално укоримо нарушение, по което ние можем да дебатираме. На фона на скандалите в Синода през 40-те дни след смъртта на патриарх Максим, миряните бяха свидетели и на едно покаяние. Ръководителя на така наречения алтернативен синод Инокентий изпрати покайно писмо и пожела да се върне в лоното на църквата, заедно с всички свои следовници. Така на практика се затваря една от най-недостойните страници в историята на Българската православна църква. Разколът започнал след промените. Дни преди Коледа от нас си отиде още една знаменателна фигура. Големия, обичан български актьор Георги Калоянчев. Ние на сцената сме уж така внушаваме на зрителите за радостта, за смеха, но всъщност ние казвахме и болезнени неща за обществото и хората го съзнаваха това и ни уважаваха чрез смеха да можем да достигнем до проблемите, които носи всеки един човек в живота си. Един от, бих казали тази дума, колосите на българския театър беше Георги Калоянчев. Колосите намаляват и аз мисля, че е, може би, един от последните велики български артисти, които ние днес ще изпратим. Само усмихнати спомени и, как да кажа, една епоха си отива. Една епоха в българското изкуство си отива. Калата няма да ни разсмива повече. За усмивките ни през годината обаче добре се погрижиха политиците. Господин Борисов пътува в самолет с президента на САЩ, господин Обама, и с президента на Руската федерация, господин Путин. Обаче случва се, самолета получава техническа повреда. Оказва се, че парашут е един. И в името на справедливостта решават с гласуване да определят кой ще скочи с парашута. Пускат бюлетините, отварят, преброяват. Господин Борисов получава това право. Той веднага хваща парашута, скача в свободен полет. Остават президента на САЩ и на Русия на борда на самолета и господин Обама казва: странно, ние бяхме 3, господин Борисов ни би с 14 гласа. Малко като в семействата, когато някоя комшийка каже на жената: абе не ми е работа, ти казвам, аз ти кажа. Ама какво като не ми е работа? И оп, Станишев вчера казва еди какво си. Почвам да анализирам това, което е казал и стигам до извода, че пак нещо се объркам. И най-тъжното е, че премиера и хора от правителството говорят такива врели кипели. Знаете ли, като все едно, че кръчмарски разговор се води на такава тема. Все едно се седи в кръчма, подпинали на 2-3 чаши реки, един разправя едни врели кипели, друг разправя други. И това е поведение на правителството. На мен ми писна от тази игра на жмичка, при която ние мижим, а председателката крие министрите и крие премиера. Затова, ако продължава да ни връща въпросите, започваме друга игра на гоненица, при която ние събираме 80 подписа, а тя си тръгва от това място отгоре. Аз разбирам, че госпожа Цачева иска да ги скрие под полата, ама и министър-председателя, и вице-премиера, и всичките. Не дайте така. И на Цветан Цветанов трябва приживе да му направите паметник, трябва да му направите паметник, защото, запомнете защо, защото ако той искаше да мъсти политически, трябваше вашите министри от Масларова до Гагаузов и Емел Етем да бъдат в следствените арести и хората не да идват тук на балконите да виждат цирковете парламента, а трябваше да отидат в следствените арести и да видят, че България има справедливост. Спрях магистрала с месеци, за да излюпат щъркели. С километри сега съм направил по 4 метра мрежи.
километри мрежа, за да не прелети птиченце да го удари тира. Не случайно го казвам. Познавам вече половината археолози по име. Блатни кукичета пресъждат. Палатка, ако трябва Лили Павлов идва, ще ви държи един чадър, тук ви правят. Калорифери, топло, подгряване, реотани служат огромни, за да се подгрее всичко, да стане по-както трябва. Зайчетата и лисичките бяха атрактивни за първи лот. В този лот са по-скоро костенурките, ако можем така с усмивка да кажем нещо за този лот. Ние, за да сме изключително коректни с всички еколози и с всички, които имат някакви претенции, строиме в горната част и сме доста напред. А тук сега до юни да излезат малките пилница, щъргелчета и почваме и този участък. А другите, които карат по този трафик оттатък, да карат по-тихо, за да не пречат на пилницата. Факта, че вече имаме подуенските папи и нестинарките в бистришките. Бистри са ли подуенските? Бистришки. Добре, помагайте да ни бъркаме. Важното, че са баби. Това е по-важно. Ами това говори, че ние сме в световния регистър в нематериалното културно наследство. Аз почвам да докарвам Европа в България. Няма смисъл, кой ме Париж да гледаме Леонардо да Винчи и Рафаело и Рубенс. Ми ще ни дойдат тук. Първо пихме по едно кафе, по един сандвич, 25 евро похарчихме, докато се разхождаме вътре в Помпей. 12 евро оставихме за билети. Станаха 40 евро. Слезахме долу, купихме си малко лепенки за хладилници, 10-15 евро. Магнитни. Хапнахме по едни пасти, значи по 30 евро с жена ми, ето 60 евро. Взехме някакви сувенирчета за внуци и деца. Ето всеки човек по хиляди, като остави по 100 евро, значи не беше 12 евро. Аз от Помпей си отидах без 100 евро да речем. Така че, скъпи колеги, това е туризма. Всички останали министри на днешното заседание, то затова продължи по-дълго, искаха кумулативно още около 2 милиарда лева. Нормално е министрите да искат и е нормално министъра на финансите да казват това са възможностите на държавата. Поизмориха се, част от опозицията вече е пияна явно, така че не могат дори да се дигат ръцете. И няма да ви позволим повече да манипулирате хората и да провалите референдума. Няма да ви позволим. И да свиркате и да викате, това пак говори за вашето възпитание. Това е парламент, това не е цирк тук. Нито е детска градина. Засрамете се вече. Вие позволихте от тази трибуна госпожа Фидосова да превърне парламента в зоопарк. Вие допуснахте госпожа Искра Кюри да се гаври с българските граждани. Това е молекулата на водорода, а това е на кислорода. Това тук вътре се казва атом. А тия неща тук се казват Тези неща, госпожо Манова, ще ви ги дам, после да си ги видите. Няма атомен разпад, има ядрен разпад, господин Терзийски. Когато говорим за ядрен разпад, трябва да гледаме тази картинка. Тук има едни неутрони, които като стигнат до ядрото, го разцепват. При отделянето се образува енергия. Можем да говорим вече за ядрена. Чувствам голяма вина и отговорност за това, че миналата седмица си позволих една шега, че на госпожа Фидосова вече й казват госпожа Искра Кюри. От тогава тя се взе на сериозно. За разлагане на ядрото на атома. Той не съществува така закачен на коледната елха на ГЕРБ, за да го разложат в някаква тяхна централа. Може би в Монтанско наистина на АЕЦ му казват яец, но едва ли това е най-същественото в предстоящия референдум. Процедура за издигането на господин Яна Янев. Тя беше направена. Добре, допълвам. Може ли да допълна? Това, че господин Ян Бибиян иска да стане председател. Мога да го направя, нали? Защото тук явно всяка картица иска да стане агроном. Такава беше 2012 година през обектива на TV+. Оставаме с надежда за благосклонност от природата и мъдрост от политиците в настъпващата 2013 година.